For years now, the company that makes Audis has had to defend its cars against claims that they suddenly speed up out of control with disastrous results. Още през 1968 година Audi представя модела Audi 100 в купе и седан версии. Първоначално го продават само в Европа, а от 1970 година започва и вносът му в Съединените щати. Второто му поколение, представено през 1977 година, е преименувано на Audi 5000. В началото той се продава много добре в САЩ. Хората го харесвали и всичко било прекрасно с него. Но това продължава до 1983 година, когато започват стотици доклади за внезапно и неволно ускорение на автомобила. Хората започват да се оплакват, че техните Audi 5000 ускоряват сами. Те бързо въвличат автомобила в огромен скандал, а още по-страшното става, когато репортаж на предаването 60 минути почти унищожава Audi завинаги. Медиите подхващат темата. Страхът се разпространява по-бързо от самите коли, продажбите на Audi се сриват с над 80%, дилъри затварят, клиенти връщат новите си автомобили, а името Audi става синоним на опасност. В очите на американците, германската точност се превръща в смъртоносна грешка. Това е първият епизод, който посвещавам на модел на Audi и го правя, за да разберете как една грешка за малко е щяла да фалира компания за милиарди и за малко е щяла да направи така, че днес по улиците да не можем да видим нито една кола с емблемата на великите 4 пръстена. Историята започва в Съединените щати и може би е най-интересната история за модел на автомобил, който бих могъл да представя. Най-известният, особено за феновете на автомобилната история, безспорно е Audi 5000. А за тези, които обичат колите, това е тъжна история, защото Audi се опитва да намери решение за дефект, който автомобилът никога не е имал. Новото Audi 5000 е било изкуство на инженерството. Уникален изчистен салон и дизайн, който бил извънземен за времето си. Но първо малко предистория за произхода на автомобила. През 1968 година, когато Audi 100 е представено за първи път в Европа, успехът на Audi 100 бил толкова огромен в Европа през 70-те години, че дори води до това Auto Union официално да смени корпоративното си име на Audi през 1985 година заради модела. След като те виждат успеха на модела в началото на 1970 година, те решават да започнат да внасят Audi 100 и в САЩ. Въпреки че в Европа моделът се счита за представителен и луксозен автомобил, на американският пазар той бил считан за сравнително малък. В Съединените щати Audi 100 е преименувано на Audi 5000 и ребрандирано като голям луксозен седан от висок клас. Моделът бил оборудван с 1,9 литров редови 5-цилиндров двигател и разполагал с много екстри, които по онова време нито един от американските производители не слагал в автомобилите си. Audi продава над 20 000 бройки през 1978 година и над 28 000 през 1979, а след дебюта на третото поколение в САЩ през 1983 година, версията Audi 5000S става толкова много популярна сред американците заради турбокомпресора, който Audi слагат, защото увеличава мощността на колата до 165 конски сили, а по-късно Audi го подобряват и стигал чак до 220 конски сили през 1991 година. Тогава американските производители използвали големи двигатели, които едвам стигали 100 конски сили, докато Audi използвали малък двигател, 2 пъти по-мощен и икономичен от техните модели. В очите на американците, европейските коли били символ на лукс и успех. Но през 1983 година Audi започва да получава сигнали от американски собственици на третото поколение Audi 5000. Хора, които твърдят, че автомобилът внезапно ускорявал сам без предупреждение, въпреки че шофьорите настояват, че се опитват да спрат. Колата просто не спирала, а вместо това ускорявала. And I had my foot lightly on the brake when it just flew. And you are positive that your foot was on the brake? Absolutely. Странното обаче било, че собствениците на същите модели в Европа
не съобщават за същия проблем. Освен това, инцидентите се случвали само в Америка и основно при автомобилите с автоматична скоростна кутия, които са много по-разпространени в САЩ. Audi провежда собствени тестове, за да възпроизведе проблема, но без успех. Не е открит и никакъв механичен дефект, който да го обясни. We're about 45 now. Here we go. Wide open on the throttle and just stop it. That stopped in just a very short distance. Quite a simple thing to do, which shows that the brakes far overcome the engine power. Разследването се насочва към педалите на газта и спирачката, или по-точно към разположението им един спрямо друг. Проучването на Audi установява, че е възможно по-млади или неопитни шофьори, или такива, които не са свикнали с модела, да объркват педалите и да мислят, че натискат спирачката, когато всъщност натискат газта. Ръководството на Audi е убедено, че автомобилът няма дефект, който да причинява този проблем. Въпреки това, компанията предприема няколко доброволни сервизни акции, за да предотврати случайно натискане на газта от страна на водача. Първата акция е свързана с подовите стелки. Добавят се винтове, които да ги фиксират и да не пречат на педалите. Но оплакванията продължават да се увеличават. След това изместват педала на спирачката, за да бъде по-напред спрямо газта, отново без резултат. Третата акция увеличава още повече дистанцията. Но и това не помага. Накрая Audi модифицира автоматичната скоростна кутия, така че автомобилът да не може да излезе от режим паркинг, ако спирачката не е натисната. Функция, която днес е стандарт за много автомобили. Тази последна мярка значително намалява случаите на неволно ускорение, тъй като повечето инциденти се случват при изключване от паркинг, но не ги елиминира напълно. През февруари 1986 година се случва немислимото. Собственичка на Audi 5000, майка на 6-годишно момче, твърди, че неволното ускорение на автомобила е причинило смъртта на сина й. Първоначалното разследване заключва, че най-вероятно майката е объркала педалите и е натиснала газта вместо спирачката. Тази трагедия привлича вниманието на продуцентите на предаването 60 минути, които предлагат интервю с родителите. Проблем, който до тогава Audi успява да държи под контрол, е на път напълно да излезе извън контрол. Ако Audi днес каже: проверихме всичко и няма проблем, вие вярвате ли им? Абсолютно не. Нито за секунда. Те убиха сина ми. So that if Audi says today, we've looked at it and there is no problem, you just don't believe them? Absolutely not. I don't believe them for one moment. В епизода на 60 минути жертвите са интервюирани и категорично заявяват, че са натиснали спирачките. Държах крака си леко върху спирачката, когато колата просто полетя. Сигурен ли сте, че кракът ви беше на спирачката? Абсолютно. 60 минути интервюира и експерти по автомобилни дефекти, които смятат, че проблемът се дължи на дефектен регулатор на празния ход, който може да подаде повече гориво към двигателя и теоретично да накара автомобила да потегли сам. Това означава, че колата ще тръгне напред. Да, господине. Или назад, в зависимост от предавката. Точно така. Независимо дали кракът ви е на газта или не. Продуцентите на 60 минути искат да покажат доказателство за неволното ускорение в действие. Зрителите виждат това доказателство или поне това, което новините искат обществото да види. За съжаление не успях да открия кадри от ноемврийският епизод от 1986 година, в който се показва тази възстановка. Подозирам, че причината е, че по-късно новините, които го излъчват, са обвинени, че са манипулирали автомобила, за да предизвикат повредата и да урони имиджа на Audi. И след разкритието на тази измама, вероятно са направили всичко възможно кадрите да не бъдат показани отново. Затова не можах да ги открия. Нарочно няма да споменавам името на новините, за да нямам проблеми по-късно с видеото, но ще кажа само, че е една от най-известните медии в Америка. И да, всички ще се сетите коя е. Или просто потърсете в интернет коя медия излъчва предаването 60 минути и ще разберете сами. Продуцентите на 60 минути първоначално се опитват да накарат колата да ускори сама, но както и инженерите на Audi не успяват.
Според адвокатите на Audi, медията умишлено манипулира автомобила. В предната дясна част е поставена бутилка с гъстен въздух, свързана с маркучка отвор в трансмисията, както и устройство, което превключва скоростния лост на драйв без шофьор. Резултатът е клип, показващ Audi 5000, което се движи само. И така една от най-големите медии срива целия имидж на Audi по най-бруталния начин, за който може да се сетите. Като се има предвид, че нито един от реалните инциденти не е включил автомобил без шофьор, показването на този манипулиран запис няма никакъв смисъл, но прави добра телевизия и носи висок рейтинг на медията. Audi няма голям избор и предлага сервизна акция за регулатора на празния ход, въпреки че твърдо вярва, че той не е дефектен. За да подкрепят позицията на Audi, някои автомобилни журналисти провеждат собствени тестове и доказват, че спирачките лесно надделяват на двигателя, когато е на високи обороти, дори когато нарочно се натиска газта додолу и спирачката едновременно. Спирачките спират автомобила. И ако двигателят може да движи автомобила сам без натисната газ, как е възможно собствениците да не могат да спрат със спирачките? За яснота, Audi не е единственият производител засегнат от обвинения в неволно ускорение в Америка. Почти всички автомобилни компании са имали подобни оплаквания и са били разследвани всички тях. И както в случая с Audi, не е открит механичен дефект в самите автомобили. Но случаят с Audi става най-известен заради предаването 60 минути и репортажа с майката, която губи детето си на 6 години, по нейни думи, заради Audi. Резултатът след репортажа е бърз и рязък срив в продажбите. През 1985 година продажбите на Audi в САЩ достигат връх от над 74 000 автомобила, но до 1991 година продажбите падат до около 12 000. През 1989 година Audi връща старите имена 100 и 200 в САЩ, за да заличи името 5000 от общественото съзнание, но това не помага особено. Дори когато резултатите от разследването срещу Audi са публикувани и напълно уневиняват марката, щетите върху Audi вече са нанесени. Audi дори се налага да се защитава в колективен иск от около 7500 собственици на Audi 5000, които търсят компенсации за загубената пазарна стойност на автомобилите си. Компанията предлага разширена гаранция за всички собственици, включително за модели още от 1978 година. И се смята, че по гаранция Audi е ремонтирала над 250 000 автомобила. Четвъртото поколение на Audi 100, известно като C4, излиза през 1990 година. Audi успява да задържи модела в САЩ, но повечето години продажбите са под 10 000 бройки. През 1995 година той е заменен от Audi A6. В началото продажбите са сходни с тези на старото 100, но по-късно нарастват и достигат връх от 30 000 бройки през 2000 година. Audi A6 се произвежда и до днес, макар че продажбите в САЩ никога не се доближават до тези от началото на 80-те. Част от този спад може да се обясни с възхода на SUV моделите за сметка на седаните, така че е трудно да се докаже, че липсата на растеж се дължи основно на спомена за скандала с неволното ускорение. Всъщност подозирам, че много собственици на Audi автомобили и SUV-та дори не знаят за тази история и съм сигурен, че Audi би предпочела хора като мен да не я припомнят отново. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесало видеото, натиснете харесай и се абонирайте за канала. Ако някой някога е притежавал стар модел на Audi, може да напишете в коментарите имали ли сте някакви подобни проблеми с него. Ако искате да се свържете с мен, пишете ми в Instagram, който виждате тук. До следващия път.